Здравейте, приятели! Ние минахме мисията, защото... Оказва се, че трябваше само това горе въже, където беше да направим епизод. Едно движение. Да. Просто беше много тъпо. Така малко да бърнем. Натам. Аре. Сега да видим... Обаче да помолиме майка ти да си носи винаги лаптопа, защото иначе как ще снимаме поредицата. Добре. Много забавно. Това е много топло. Трябва няколко пъти да обиколят. Вместо зареждането на Лего Батман 2 е това. Е по-забавно, дали? Да, само. Ама е по-бавно. Сега кой ще е Джак Спаро? Аз искам честно казано да съм младия. Уилям беше. Уилям Търнър. Търнър Уилям. Уилям Търнър. Все пак е много як. Фърля брадви. Бате, ама много як. Всеки свършва работи. Ти вместо да стреля... Сега се ти не можеш да стреляш. Па за това... Плюс това съм ковач и съм красив и се жена за кралицата Елизабет. Некоя. Беше принцесата. Да. Чак пък кралица. Това е жена. Къде го обаче така? От тях жени там не имат ли кози? Ето. Така ще е по-кратко заради клипчето. То път аз съм. Да разменим управлението. Аре. Чак едно време. Аз съм на Джак Спаро, ти на Уилям. Още съм си тос. Давай пак пробвай. Да, държи ото. Пускаме. Гати. Да сменим управлението. Не. Аре, ще съм Джак Спаро, все пак в следващата мисия, в предишната мисия бях. Че се редуваме. Надявам се. Исках аз. Аз ще си мина така, спокойно. Много забавна музика има. Старовремска. Значи има една приятелка, нейната мелодия на телефона и направо ме стресира. Само си представям как тайни агенти търсят зараза от зомбита, за да я спрят. Иначе светът е обречен. Аз ти казвам, тая музика ме стресира. Аз съм ковач, не съм. Да. Взимай такива. От другото место има. Ей тука. Има кончета, ба. Ей тука. Може ли аз да карам каруцата? Къде? Не знам дали че може да се кара. За какво им че я правим си? Ама аз искам този път да покарам. Ти покара кончето, какво? Сега трябва му дадем и ябълка. Намери ябълка. Айде ти прави нещо, не. Чакам те да и дадеш ябълка. Я удари тая. Да виж какво ще направи. Яко, нали? Да. Аз не го карам. Ама то не може да... То не може да скача. Не ми пука. Важното е да може да се кара бързо. Аре, бой! Давай. Айде. Майде ви! Добре, ба. Кой е това, къде спи? Искам да го видя. Ще си сгърбим. Изчекайте. Какво става?
Батерията ми свършва. До тук приключваме.